Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че ни даваш тая възможност да съберем на Твоето име, Исусе Христе, Сини Божий. Вярваме на Твоите думи, че на всяко место по лицето на целия свят, където двама и трима събрани в Твоето име, ти ще бъдеш между нас. Амин. Затова те молим, помилвай ни, Господи. Прости греховете ни. Да, Господи. Ние сме човеци немощни, Господи, и затова те молим и бъди милостив към нас, каквото съгрешихме в думи, мисли и дела и през тази седмица. Помилвай ни и благослови ни, помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Отче, святи и правени, в името на Твоя единроден Син те молиме. Погледи милостиво над всеки един от нас. Бъди милостив, Господи, смили се над нас. Помилвени и благословени. Благослови особено ние, които са в отеснени, които са болни, които са преследвани, които са атакувани от лукавите и зли и нечисти сили. Ние те молим за защита на църквата ти и на всички твои чада. Слава да бъде на името ти. Разруши делата на магиосници, на сатанисти, на антихристи и на всички други слуги на Беелзевул, които атакуват църквата, телата им, клетвите им, прокобите им да се върнат назад към тях. А децата на църквата и децата на Бога да бъдат защитени и опазени от всяка клетва. Господи, благослови това наше събрание. Помилвай ни, бъди с нас. Отвори ума ни да разбираме писанието и да запомняме писанието, така както са предадени. Господи, ти виждаш, че по църквите започнаха изопачаване на Божието Слово. Масово се проповядва за някакви твои брати, Исусе Христе. И ние те молим тези проповедници да ги изобличиш, да ги свалиш от аболите, защото съблазняват младежите. Те не си дават сметка, че ще се събудят там, където не очакват, като еретици и хора, които изобличават писанията и проповядват нещо по-друго от това, което е записано в Светото Евангелие. Да, Господи. И така, като попадат под анатеме, осъждат себе си и в ние, които им повярват. Ние те молиме да опази чадата си, Господи, в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Благослови това събрание, бъди с нас и ръководини души святи, животворящи души, молим за Твоето присъствие, за Твоята сила върху Твоя народ, за да се изпълнат писанията, че Ти ще дойдеш и ще бъдеш с нас и ще ни помагаш до свършика на века. Бъди с това събрание и ръководи това събрание, моля Те всеки, който влезне в този молитвен дом да получи благословение, освобождение, изцеление, утешение и спасение. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име. Амин. Значи, за опазване на чистотата на Христовото Евангелие, виждам папата. Може би папата ще е служи за пример. Евангелистите да го плюват, ругаят, а той ще ни показва, може би Бог ще го потърви, да говори истината и чистото и точно Евангелие, без да обикалки. Да се приближим по-близо до Тебе, Господи, едно табло за изследване на зрението, но имаше на ми табло на стените, колко добре виждаме. Трябва да видим колко близко сме се доближили до Господ. Господ е дал дарбите на Духа. Една от тези дарби е пророчески сънища и видения. И всеки един от нас може да бъде ръководен, стига да иска, стига да се моли. Господи, вечерно време, говори, защото слугата или слугината ти слуша. Опази ме от лъжовни сънища, от човешки сънища, от плътски сънища, от
сатанински кошмари, а ти говори Господи. И тогава Господ ще ни говори за изобличение, за поправение, за насърчение, за спасение. Благодариме на Бога за откровенията, за сънищата, за виденията. Благодаря на тия, аз обещах на тая сестра, обаче събрах. Една наша сестра, която имаше дълго време, имаше и няколко години проблеми, демонични нападения, атаки. Преди няколко дни ми се обади, сега е съвършено свобода. Господ ѝ е говорил директно, много хубаво откровение, но забравих да го записам и го на скайпа, за да видите как, когато говори Святия Дух, как говори. Говори така, че няма една излишна дума, една буква не е излишна. Това, което говори, е стегнато точно на място. Нито ласкае, нито величае, нито... Но от една страна насърчава, от друга изобличава, поправа и вижда, че все едно говори баща ти и ти дава съвет. Ето тия неща трябва да ги има между нас. Между нас трябва да ги има. Но хората казват, имаме си Библия. Нямам нищо против Библията. Имаме си Божие Слово. И тук е грешката на протестантите, защото те мислят, че всяка дума в тая Библия е Божие Слово. И аз си питам дали е Божие Слово това. Сатана каза на Ева, наистина ли Бог каза да наедете от това дърво, защото в който ден ядете ще умрете? Няма да умрете, но ще ви се отворят очите и вие ще станете като богове. Това Бог ли го каза? Какво ще ми дадете да го предам? Това Господ ли го каза? Има думи на Сатана, има думи на Антихристи, има думи на лъжехристи, на врагове, на филистимци, на... Божие Слово е това, което е излезло от устата на Бога. Исус каза, на всяко Слово, което излиза от Божиите уста. А това Слово излиза от Божиите уста и се предава на пророците, апостолите и днешните християни, които са с дарби на Духа. Това е Божие Слово. Това е говорящо Слово. И затова стават грешки, като това, което... Ама пише го брат Петре, ето канони, седи един брат, каза, пише го, не е ли той на дърводелица син? Викаме, на дърводелица ли е син? Еми така пише. Така пише. Какви са тия думи? Това са думи на юдеите, които не знаеха истина. Не знаеха истина. Но за съжаление и пастирите се препират така. Не, всяка дума, Библията е Божие Слово. Библията е благословена, осветена книга, но не всяка дума е Божие Слово. Има думи, които са изговорени от дявола, направо директно. И така Божие Слово е, което е излезло от устата на Бога и е стигнало до пророците, излезло от устата на Господ Исус Христос, записано от четиримата Евангелия, евангелисти и от устата на апостолите и пророците. Това е Божието Слово. Затова ви моля, внимавайте, защото са настървени, много са настървени сега за тия братя на Исус Христос, ужилени са и искат да докажат на българите, на България, че това ги е родила майката на Исус Христос. Коя е майката на Исус Христос? Жената на Бог. Знаете ли те какво правят? Какво правят тие, които разнасят тая ерес? Осигуряват си квартира в ада. Това правят. Ама те са велики евангелизатори, ама те са велики пророци. Колкото и велики да са, който проповядва нещо по-друго от това, което е проповядал Исус и апостолите, попада под анатема. Анатема означава отлъчен за вечността от църквата, прокълнат без право на помилване. Това значи анатема.
Защото хората така, анатема, анатема, те мисля да ви една дума, анатема, но не е така. И не е само това, и други неща, и сега чета чудесен, аз мисля, че може да са му прекачали това изречение на Дейвид Уилкинсън. Но, чудесни проповеди, слушайте го, не може да намериш никаква грешка. И изведнъж в една от тия проповеди, нали, записали, никъде не пише за Мария Магдалена, че е била блудница. Ова част предполагам, че тя е била проститутка. Той предполага, ама никъде не пише. А това е лъжа. А това е лъжа. Юли, ти можеш да ги разнесеш тия, ама нека да се посъберат скоро. И така, много ви моля, внимавайте, не се съгласявайте, защото ще попаднете под проклятие и залото ви е ходене на църква и молитви, ако вие почнете да проповядат, че Яков, Йосия, Симон и Юда ги е родила майката на Господ Исус Христос. Има си Слово Божие, има Слово Божие, където пише, че техната майка е била заедно с майката на Исус, заедно с Мария Клопова, заедно с Мария Магдалина, заедно с Соломия на кръста, когато Исус е бил разпаднат. И там пише, там беше майката на Яков и Йосия. Това е майката на Яков. Която е внучка, т.е. не е внучка, тя е родена от Мария Клеопова. По левиратния, такъв левиратния, такъв има в евреите само, нали, според Моисеевия закон, ако някой умре без дете, брат му трябва да влезне и да тигне потомство. И така, Мария е поплът биологична дъщеря на Йосиф и Мария Клеопова. И тая Мария ражда Яков, Йосия, Симон и Юда, които са внуци на Йосиф. Внуци на Йосиф. Нямат нищо общо с тая Мария. Те са роднини пак, но имавайте и се препират и се карат. Ето човек и ти казва там, че го съсипат. Не, така пише, това е. Ще видите дали така пише в съдния ден. Ще видите дали Мария е, Мария Магдалина е проститутка. Верно, Мария Египетска е била такава. Нали, обаче, не може да се говори, ама тя имала 7 бесове изгонил Господ от нея. Може и 10 бесове да изгони. Не може да се говори неща, които ги няма ние да ги преписваме, че той е блудник, он е прелюбодеец, он е най-проститутка. Това са лъжи. Внимавайте как слушате. Сега, малко отклонение, сега ще ви раздадат една брошурка за дарбите. Ние се говориме точно върху този. Нали, ние говорихме в понеделник, ще продължиме за Петдесетница. И там на тая Петдесетница се изля Святия Дух върху 120 души и заедно с идването на Святия Дух дойдоха дарбите на Духа. Много, за съжаление, много Петдесетни християни, които приемат дарбите на Духа, вярват, че дявола не може да имитира само една дарба. И това е говоренето на езици. И това е страшно заблуждение на петдесетните учители. Дори големите техни там, корифей, нали, те са на мнение, че дявола не може да говори други езици.
За съжаление, същото е мислил и Дерек Принц. 20 години е бил проповедник 50-та църква и е проповедвал, че дявола не може да говори други езици. И отива след 20 години, ако не се лъжа, пастируване в Лондон, заедно с жена си Лидия заминава за Кения. И когато там в Кения един от служителите гони един зъл дух от една жена, кенийка, която знае само там техното си наречие и не знае никакъв език, изведнъж демона от тая жена започва да говори на чист английски език на Дерек Принц. И казва, няма да излезна, защото вие не сте образовани. И той и наистина не са образовани. Те са вярвали, са проповядвали, че не чист дух, че дявола не може да говори чуж език. Абе дявола знае всички съществуващи езици и наречия в Вселената. Абсолютно всички езици. Истината е тая, че когато човек говори на непознат език, той език е кодиран. И дяволът не може да разбере кода, а думите ги разбира. И сега тук едва миналия път една сестра от Конгрешанската църква и казват там на запчето ли къде са били, некой е говорил на немски, на език. На език, но думите са немски, а тя знае немски добре. И всичките думи са думи, които са за прослава на Бога, нали, свързани с Евангелието, но не са подредени в изречения и нищо не мога да разбера. И това какво е? Ами това е кодиран език. Това е кодиран език. Но не се заблуждавайте, че нали, лукавия няма да може да те излъже, като нали, говориш на език или че някой като говори език, вече той не може да го излъже. Той е имитатор и лъжец, така е наречен баща на лъжата. Абсолютно всички дарби и служения се старае да ги изопачи. Всички без изключение. Липсва му само една от дарбите – любовта. Но и нея се старае да изобличи, да я изопачи. Помнете си за цар Саул. Чадо мое, да видя, много те обичам и скопието върху него, да го закове на стената. Много го обичам. Така че и ние може да чуем от някои братя, сестри, нали, служители, сестро, аз много те обичам, а дали те обичам, вече ще видим. И така, по това ще ни познаят. Нали, 50-те християни читат, че ще бъдем познати по говоренето на чужди езици. Обаче Исус казва нещо друго. Той не го казва това нещо, а той казва, че ни познава по любовта помежду нас. По любовта ни. По това ще ни познае. Освен това, искам още нещо да ви кажа, че масово се говори по 50-те църкви, Божиите църкви, че говоренето на език е белег. Белега, единственият белег на кръщение със Святия Дух. Никъде не пише в Библията, че езика е белег. Езика си език. Езика си език. Белега за истинския християнин го казва Исус. По любовта ви ще ви познаят, че сте мои ученици. Ако нямате любов помежду си, да говорите и на ангелски езици, чудеса да правите, планини да местите, нямате любов помежду си, не сте истински християни. Не е във вас Святия Дух. Няма го. Има друг дух. Има друг дух. Превърнали сме се тогава, ако има омраза, превърнали сме се в меч, от звънтик и валс, от дрънка. Понеже в понеделник ме попитаха чрез кой, по какъв начин демоните най-много влизат в хората, аз отговорих чрез сексуалните демони. Чрез сексуалните демони. Но как влизат те? Те влизат през очите. Нали? И искам да кажа на уния, понеже знам, някои хора идват тук на нашите събрани и редовно си гледат порнография. Ако те продължават да могат да бъдат сигурни, всеки ден да киснат църквата, да знаят, че тия бесове сексуални ще ги заведат в ада.
равно или късно. Защото те приемат тия бесове върху себе. През очите. И затова телевизията е пълна с неща, които искат да зарибят младите, децата. Убийства, сек, разврат, танци и така нататък. И така, ние сега ще продължиме, но нека да внимаваме какво правиме и какво вярваме и къде отиваме, защото бъдете твърди, казва Исус, твърди, с твърдостта си ще придобиете душите. Защото едни ще ви карат втори път да се кръщавате, други ще ви карат трети път. Други ще ви карат да признаете, че Яков Йосия Сименовида ги е родила майката на Исус. Или нещо подобно. Бъдете твърди. Бъдете твърди, с твърдостта си ще придобиете. Не се покоравайте на човеци. Не угаждайте никакви човеци. Бил патриарх, папа, владика, пастир, велик евангелизатор, не му се покорявай. Между другото, сега от Швеция, там един брат ми се обади и каза, че в Упсула са изгонили Берихин. Берихин започнал да пропада, че Адам и Ева им хвърчели като ангели. Имали способност да хвърчат и те го изгони. Пише ли в Библията, че Адам и Ева са хвърчали? Ева не може да... Той същото го говори и Петър Дънов. И Петър Дънов говори, че първите човеци били хвърчали. Затова внимайте как слушате. Ето, велик евангелизатор. Велик, много велик. Тичат хората, но който отишъл да го служи като пантала и вижда, че имитация колко иска. Затова внимавайте и мен. Слушайте ми, защото виждам, че не внимават. Аз по някой път кажа някоя грешна дума и само един я чува. Кирил. И брат Кирил веднага ми прави забележка. Останалите не сте чули, че съм казал неправилно дума. Разбирате ли какво ви говоря? Всеки път нещо Бог допусна да казва. Вместо Лука казва какво беше там. Тома. Воля път. Евангелието от Тома. Има ли такова Евангелие? Не. Аз искам да кажа Евангелието от Лука. Е най-обширно. Аз казвам, най-обширно то е на Тома. И само Кирил не е чул. Другите? Други са чули, ма не се. Обаждайте се, ако има, ако забележите. Сега имам такава предложение да сложи микрофон тук, защото там не се чува отзад. Ама моля ви се, почти половината салон е празен. Минете по-напред. Минете по-напред, да чувате. Ако е претъпкан салона, съгласен съм. Защо? Извинайте, там последната галерията, последната редица, не знам, там ви е по-сянкали, какво толкова сте. Правихме микрофон, но виждате, че бръмчи, нещо не върви, не се чува добре и така нататък. Ще пееме после. Нека се изправиме и да прочетеме втората част от втората глава на Деяния на апостолите. Мазе, братя, нека е позволено да ви кажа смело за патриарх Давидът, че той и умра и биде погребан и гроба му у нас и до днес. А бидейки пророк и знайки, че Бог му беше склетва обещал от плода на чреството му да въздигне по плът Христа и да го постави на престола му. Предвидя и каза за възкресението на Христа, че душата му не бе оставена в пада и плътта му не видя тлени. Тогава Исуса Бог възкреси, на което всички ние сме свидетели. И това и така, той след като биде възнесен с Божията десница и прие от Отца обещанието на Светаго Духа, изля това,
што вие сега виждате и чувате. Защото Давид не възлезе на небесата, но сам говори, рече Господ, Господу моему, седи от ясната ми страна, докле туря твоите врагове под ножи и на нозете ти. И тъй, нека на здраво знае целият дом Израилев, че тогава Исуса, когато вие распнахте, Бог направи Господ и Христос. Като чуха това, на сърце им стана умилно и казаха на Петър и на другите апостоли, какво да правим, мъже, братя? А Петър им рече, покайте се и всеки от вас да се кръсти в името на Исуса Христа за прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа. Защото за вас е обещанието, за вашите деца и за всички далечни, които би призовал Господ Бог наш. И с много други думи свидетелствуваше и ги приканваше, думайки, спасявайте се от този опах род. И тъй, които приеха на драго сърце, думите му кръстиха се и се преседи никъв оня ден около 3000 души и постоянствуха в учението на апостолите, в общуването, в хлеболоменето и в молитвите. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса и личби станаха чрез апостолите в Йерусалим. И всички вярващи бяха заедно, и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стока и разделяха ги между всички, всеки му според нуждата. И всеки ден единодушно престояваха в храма и преломявайки по къщите хляб, хранеха се с весело и чисто сърце, като хвалеха Бога и като бяха обични на целия народ. А Господ всеки дневно прибавяше към църквата такива, които се спасяваха. Може да седнете, ако искате, сега да попеем или после. Айде после. Втората глава, ние говорихме първата част за изливането на Святия Дух, за изпълнението на пророчествата, за които говори пророк Исаия, пророк Йоил, че на други езици ще говоря на този народ и пак няма да ме послуша. Ще има чудеса и знамения, синовете ви, дъщерите ви ще пророчестват, младежите ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески и пак народа стои на страна, не иска да слуша Бога. И това, което ние виждаме и чуваме, което става около нас, показва, че белезите на Неговото идване е много скоро. Белезите на Неговото идване е много скоро. Ние говорим и казваме, ама трябва да се изпълнат еди какви си неща. Да, може, те много бързо може да се изпълнат. Защото всичко това, което става, това за 10 минути, са загинали 7 души и 120 ранени за 10 минути. Какво показва? Показва Божия гняв на този народ. Какво е помел там? Какво правят там по плажането? Какво става там? Какво става? Грехове. И тук апостолите, които беха се скрили, заключили, и беха страхливи, когато дойде Святия Дух върху тях, те вече се промениха. И точно това е работата на Святия Дух, да ни промени. Думата покаяние, метанона на гръцки, означава промяна. Промяна. Християнина трябва да се промени. Ако до вчера е крал, казва апостол Павел, трябва да спре да краде. Ако е вършил други безобразие и беззаконие, трябва да спре и вече да живее в един обновен живот. Обновен, справедлив живот. Без безобразие.
Но тоа живот ние не можеме сами да го живееме ако го нема Святија Дух. Ние сме свидетели на многу хора които имат големо желание, умират, но не могат да се откажат од наркотиците. Умират, но не могат да се откажат од цигарите, од алкохола, од други пороци, од други. Зашто? Заштото са пленени и са врзани, и са врзани од Сатана. Когато обвиняваха Исус, че Той развърза и освободи една жена, която имаше немощен дух, която беше прегърбена в събота, Той какво отговори? Тази жена беше вързана от Сатана. Не трябваше ли да бъде освободена и развързана, когато и тя е дъщеря на Авраам? И всички ония християни, които вярват, че Исус е Син Божий и приемат Неговата жертва, че се отнася и за тях, те биват новородени, кръстени със Святия Дух, кръстени в Исусово име и в името на Триединния Бог и те стават усиновени деца на Авраам. И тия деца са всички искрени християни и знаете Авраам, Бог му каза, излез и погледни звездите и ги преброй. Толкова ще бъде твоето потомство. Сега, в момента, има около 1 200 000 католици, около 500 милиона православни и около 5-600 милиона протестанти. Това са 2 милиарда. 2 милиарда на лот. Народ, звезди на небосклон. Ама това е за сега. А през 2000 години, които са преминали, колко са преминали, се изпълнява това, което апостол Йоан вижда в Откровение. И видях едно огромно множество, което никой не може да го преброи. Никой не може да го преброи. И сега затова е разярен дявола и искат тия, които са запечатани със Святия Дух, да бъдат излъгани, измамени, отклонени, за да отидат на друго место. И всеки от вас да се кръсти. И като се кръсти, ще приеме Святия Дух. Така че и православните също са прави, когато говорят, че когато човек се кръщава във вода и се отрича от Сатана, и приема Исус Христос, Той също бива изпълнен със Святия Дух и запечатан, името му се записва на небето. Да не лъжат протестантите, че тия кръщенета не били важни. Важни били техните кръщени. Даже аз ви препоръчвам, ако имате деца или които да ги кръстите, кръстете да ги в православната църква. Защото там кръщението е по-обстойно. Питат родителите, вярвате ли, отричате ли се от Сатана, отрекохте ли се от Сатана, отричате ли от Сатана това дете, отричаме го, отрекохте ли го, отрекохме, съединявате ли го с Христа, съединяваме, съединихте ли го с Христа, съединихме. И аз го кръщавам в името на Отца, Сина и Светия Дух, името му се записва на небето. Така и в евангелските църкви трябва да бъде. Трябва да бъде. Кръщава ли си? Кръщавам само право. А, ние ти не ги признавам. Трябва втори път да те кръстим. И попадаш под проклятие. Анатема на ония, които забраняват да се кръщават деца. Анатема на ония, които учат повторно и да приемат повторно кръщене. Има събори, на които са изговорени тия анатеми. И ето тук ние виждаме, че апостол Павел им казва на тия, вижте, той, който беше страхлив и три пъти да се отрече, какво им казва? На здраво знае, да знае целият дом Израил, че тогава Исуса, когото вие разпнахте, Бог направи Господ и Христос. Защото все още в Израил чакат Христос. Нали,
бехме с сестра ми в Израел и нашата екскурзоводка каза, знаеш, знае Евангелието. Ето знанието на Евангелието не те спасява. Знае къде, какво е станало. Ето тук е станало това, там е станало онова. Ето тук, нали, Симон Киренеца е взимал кръста, е там еди каквото. Но да знаете, че ние чакаме нашия си Христос. Това е вашия Христос, който там е разпънат на кръста и възкръстал, ама ние си нашаме, чакаме нашия. И ще си го дочакат. И знаете ли кой е техния Христос? Исус казва, аз дойдох в името на Моя Небесен Отец и вие не ме приехте. Друг ще дойде в своето си име, него ще го приемете. Ето техника. Него ще го приемете. Него ще го приемете. И така, всичко това, което говори апостол Павел, е писано в псалмите, писано е в Моисей и пророците, за това идване на Господ Исус Христос, за това изливане на Святия Дух върху човеците. Ето, всеки да се кръсти за прошка на греховете и ще приемете дара на Святаго Духа, защото за вас е обещанието, за вашите деца и за всички далечни, които ви призовал Господ Бог ваш. И те приеха на драго сърце думите му и се кръстиха. 3000 души. От 120 станаха на 3000 души. И така, това е деня на раждането на Христовата църква. А раждането на Христовата църква е денят, когато Святия Дух слиза на Петдесетница, 150 души ги изпълва Святия Дух, говорят на различни езици, величаят Бога, пророкуват и тръгват да разнасят благовестието. За съжаление, днес казах ви, съжалявам, че следващия път, ако сме живи и здрави, за тая сестра, на която Бог е говорил неща, които са истини, аз ви казах, че една дума не може да се промени там, но между другото, с мои думи ви казвам, църквата спи. Църквата спи. Пише за девиците. На всички им се приспа. Не само на мъдрите. А и на неразумни, и на мъдри им се доспа. И защо спи? Защото има хора, които приспиват църква. Те приспиват с обещания, които, такива обещания, които, нали, казва там поета, кой казваше, Ботев ли? Обещания голи. И затова църквата в момента спи и трябва да се събуди. И ние трябва да се събудим и да чакаме Господ. И да видим на коя вълна сме, къде сме, лесно ли се огъваме, когато ни казват, ами и така може, па и иначе може, па и това може, па и онова може. А Святия Дух казва, че не може. Едно помнете, това, което ви казвам, защото съм свидетел на хора, които беха пастири, които плачеха пред Бога, плачеха, видял съм сълзите ми, Господ казва, не мога да присъствам при Него. Неговия грах вони. Неговия грах вони. И той какво трябва да направи? Да изповяда греха си. И сега се разнасят разни брошурки от 50-та на църква са излезнали, да не се изповядаме греховете. Е, защо бе, хора? Разбирате ли, че трябва да знаем писанието? Така ли пише писанието? Така ли пише? Не си изповядайте греховете. А защо да не ги изповядаме? Ами да не ни падне реномето. Е, нали, може да помислят хората, че сме грешници. А не сме ли? Какви сме? Не сме ли грешници?
Не си изповядайте греховете. Така е брошурата. А тук пише 16 глава, 5 стих, т.е. 5 глава, 16 стих на сборното послание на Яков. Изповядвайте си един другиму греховете и молете се едни за други, за да се изцелите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Изповядвайте се един другиму греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. Не си изповядайте греховете. Кой дух говори в тия брошури? Кой дух говори от тия вони и тия брошури? Кой? Той е който изопачава писанията. Той е който казва нещо по-друго. Ето, прочетах ви, а в тая брошура пише нещо по-друго. И това по-друго е, не си изповядайте греховете. Обаче тук пише нещо, някакво предупреждение. Но ако дори ние или ангел от небето ви благовестеше нещо по-друго от това, що ние ви благовестихме, анатема да бъде. Ето това е нещо по-друго. Това е нещо по-друго, да не си изповядайте греховете. И ще дойдат и други нещо по-друго. Нещо по-друго, напоследък това се шири за братята на Исус и са много упорити и те ще си дойде време, когато ще разберат какво са правили. И тия 3000 души, след като повярваха, започнаха да стават големи чудеса, личби. Чудеса и личби, чрез апостолите в Йерусалим. И всички вярващи бяха заедно и всичко им беше общо. Продаваха имоти и стоки и разделяха си всичко, всички, всеки му според нуждата. Знаете, че от тук комунизма е вземал този лозунг. На всеки го според силите, от всеки го според силите, на всеки го според нуждата. Обаче на едни нуждата е милиард, а на другите 20 лева, 30 лева пенсия. Такива беха пенсиите на земеделските тружени. 20 лева пенсия и след 20 години, ако доживее до 80 години, я увеличават на 27 лева. А на уния, другарите им трябват милиарди. И те казват, еми, те селяните си имат градинки, имат си кокошки и те нямат нужда от пари. Парите са, ние имаме нужда от пари. Защо имате нужда от пари? Ами да кръстосваме света, да ходиме от континент на континент, нали имаме нужда. Тие комуни, макар че в Израел има такива кибуци, където нема пари, работят и имат право каквото им се яде да ядат, отиват, взимат си, хапват си, заедно работят кой колкото може. Обаче поработят и след това искат да напускат тия кибуци. Искат да бъдат свободни. Искат да бъдат свободни. Макар че чувал съм, нали, че там има много голям ред и голяма справедливост. Така правеха първите християни и не се притесняваха от това, че им ограбват имота, даже на друго место ще прочетеме, апостол Павел казва, с радост оставяха да им разграбят имотите. С радост оставяха да им разграбят имотите, защото знаеха, че това, което им разграбят, ще го имат на небето. И беха и за пример на останалите и на целия народ. Дали ние, днешните християни, сме за пример на народа ни? Дали сме за пример?
Така ние ще се молиме и за това обичаните, за това детенце, ще се молиме и за другите нужди и повече трябва да обърне внимание на молитвите, на нуждите, на хората, които имат проблеми, на Владимир, на Гергин, на други, които са с проблеми. И така, за да можем да видим действието на Святия Дух, да не бъдем само теоретици на християнството, а да бъдем и изпълнители на Словото Му и да видим как Той действа, не че ние правим нещо. Искам да се извиня за това, че брат Мирослав ми е разказал за нещо, което е станало в миналото и аз съм ви казал, че скоро е станало това негово изцеление. Но сега той отново има проблем некъде в дясната страна на тази бедрената кост. Има някакво събиране на някаква течност. Да се молиме някакво като нещо. Той го обясни 9 см дълго на 5 и там се събира някаква течност. Да се молиме дай Боже, както по-рано го изцерил от рак, така сега да го изцерил от това заболяване, да бъде изцерен от това заболяване. Тук има и други бележки, ще ги прочетеме. Обади ми се Мартин и благодари. Ние сме се молили миналата събота, вие знаете, че той сега е по-добре и казва, че раната почти е заздравяла, продължава да се подобрява, чувства се много по-добре. Но майка му се е разболяла, има проблем нещо на гърлото, в болницата е и е на изследване, се молим и за нея. Пише ми Мария от Швейцария, една сестра, за която се молихме с едно заболяване на кожата, което не може медицината не може да помогне. Тя получи много по-големо подобрение, но ми пише между другото за това, че е имала видение, което нейната дъщеря е видяла, а нейният мъж, Полли се казваше там, е спал през това време и изведнъж един бял облак влиза в стаята и тя вижда една прекрасна жена, която просто толкова голяма е красотата и че тя се възхищава от нея, дъщеря и също я вижда. И разбира, че това е Света Богородица. Явила и се е Света Богородица. И сега ние ще кажем, как е възможно? Аз го вярвам. Аз го вярвам. Че може да и се ви. Нейното мъчение е толкова голямо, тя казва, че като змия се увива около кожата и тия неща постепенно се махат, но медицината дига ръце. Нищо не може да направи. Явно е някакво демонично присъствие и Господ ти дава това видение, че тя ще бъде освободена и развързана. И ние ще се молим и за сестра Мария в Швейцария. Понеже Мирослав е от Германия, тя е в Швейцария, ще се помолим и за Петко, Вълко, Йоанита, Снежинка, Хавина и родителите и от Англия, Данчо, Швеция, Божидар, също от Швеция, брат Георги, някои го видяха от Финландия, беше на Точна гара и два, и всички братя, които са в чужбина, разбира се и българите в България. За тия, които не са чули, аз казах в понеделник, имах едно видение. Една сутрин, миналия четвъртък, сутринта около 6 часа, ми се изписаха с толкова големи букви
А напред се написа България, тире. Аз си помислих, че става дума за некав матч България, Англия или България нещо друго, ще има матч. Но следващата дума беше Велзевул. Велзевул. Велзевул е езическо божество, на което са се кланяли филистимците, и когато Исус изгонваше бесовете и когато освободи едно момче, което беше обладано от беше сляпо и нямо, и освободи, изгони тоя слепо ням дух от детето, то прогледа и проговори, тогава фарисеите го обвиниха и казаха, той чрез началника на Велзевул, началника на бесовете, изгонва бесовете. Исус им отговори, всяко царство разделено против себе си запустява. Сатана не е разделял царството си и Сатана не изгонва Сатана. Но понеже вие така говорите, синовете ви от чрез кого ги изгонват, те ще ви бъдат съди съдния ден. А аз ви казвам, че ако с Божия дух бесове изгонвам, дошло е до вас небесното царство. Ето чрез кого става изгонването на бесовете. Чрез Божия дух. Човека може да изговори думите, но Божия дух върши дело. И бесовете много добре знаят, когато християнина вярва на думите на Исус и чрез името ми ще изгонват бесове, те знаят кой вярва и кой не вярва. Те винаги се противат, винаги се препират, но в крайна сметка, ако сме упорити, а има и такива случаи, когато Исус каза на апостолите, те не можаха. Те запретиха на един там да изгонва бесове, защото не следва от тях. И когато доведаха при тях един баща сина, обладан от бесове, те не можаха да го изгонват. На онзи запретиха, а те не могат. Те не могат да го изгонват. Така е и днес. По същия начин. Запрещават на ония, които гонат бесове, които имат тая дърз, а самите тия, дето запрещават, нищо не могат да направят. Защо е така? Защото азът, ние сме. Ако имате нещо, въпроси върху прочетения текст или някакъв друг въпрос, питайте. Сега е време да говорим по тия въпроси и не дейте задържа в себе си неща, които се съмнявате. Съмняваш се в нещо, кажи го тук, изговори го пред нас. Аз се съмнявам еди в какво си, аз се съмнявам еди в що. Кажи го, да го разгледаме. Ако аз не знам, ще отворим Библията, ще го потърсим и да видим какво пише там. И помнете, че имаме Божие Слово, което трябва да бъде единственият еталон за всякакви доктрини и учения. Чухте, брат Димитър каза, момента в България се атакува от лъжливи учения от Запад и лъжливи религии от Исток. Божидар идва там долу при нас и дойдеме на гости да се видим и купил си е кола, Бог да го благослови. Мога ли да ти направя масаж? Може и почна точките, викам стига. Това е източна религия, това е акупресура. И ако позволявате да ви правят такива масажи, ще ви накачулат дявол и се чудят къде са ви дошли. Същото и с акупресура. Същото и с йогата. Ами йогата е гимнастика. Отива един французин в Тибет, пред тия йогите да ги пита гимнастика ли, а те си смяли.
Вика ще видите една гимнастика, като ви накачува от демоните. Тогава ще видите гимнастиката. Тогава ще видите гимнастиката. Тия горовци говорят, че от тия гимнастики идват демони и натоварват хората. Обаче народа казва, аз хода на йога, аз на рейки, аз и после. Тропа ми се, ще се тропи. Некой ме гази, но ще гази. Ще те гази, разбира се. И като говориме, очистете домовете си, очистете се. Може да играете физкултура, да тичате, да скачате, да играете упражнения, ама не. Тие упражнения, кобра, за кого ти е кобрата? Или някаква друга змия, да се правиш на змия. За кого ти трябва да се правиш на змия? Или кундалини. Излиза кундалини по гръбначен стоп, отваря се отвор през черепа и се свързва с извънземните. Това става с кундалини. Връзка с извънземни. Като професор Кю беше там, че той е. Филипов. Чезар ли беше? От Чезар Филипов. Той има връзка с извънземните човек. И каза, че тая година март ще дойда в България, ама не маги. Не дойдоха. Какъв е той контактер? Ами лъже пророк. Професор лъже пророк. Нема да се церемониме с тия. С тия фалшиви учители. Добре, казвайте, има ли въпроси? И академиците го имате мозъка така, че вече никой не го приема. Никой не го приема. Ами той си има негови подражатели. Така, да видим кое е написано тук. За сестра Розалия и дома ти. Правилно зарастване на чупеното и целение от шипове. И целени и повредени прещени. Освобождаване на Кристина и победа в целия и дом. Сестра Петка от Добрич. Здравословен проблем. Жилищна нужда. Брат Петре, много ви моля, включете микрофон за всяко служение. Понеже не се чува добре. Във всяка църква има. Нека и тук да има. Ваша сестра. Брат Димитър Миричкия, ще го чуваме, ама и с микрофона не се получава. Брата и сестри, да се молим на Бога да благослови с духовни, здравословни и материални благословения братята Тончо и Николай Голеви. Бог да открие подходяща работа за Николай. Благодаря, ваша сестра Верка. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за моето здраве и за здравето на сина ми Жори. Благодаря, сестра Здравка. Ние я позабравихме, тя тук седеше, милата, сигурно не може да идва. Да се молим и за сестра Здравка и за Жори. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за внучето ми Кристиянка, 8 години. Кристиян, на 8 години, който не може да говори, единствено Господ Исус Христос може да го развърже. Амин. Ето няма момче, демон, който трябва да бъде изгонен. Моля ви, брата и сестри, да се помолим Бог да изцели по милост коляното ми, по милост за синовете ми, внуците ми, снахите ми, за силна вяра, за здраве и Божията защита. Амин. Благодаря, сестра Мери. Амин. Господи, моля те и цели ме от високо кръвно налягане и нарушение на равновесието, сестра Цветанка от Банкя.
Брат Петре, аз съм убедена, че девицата Мария е родила само Господ Исус Христос. Питам обаче, откъде взе този термин «жената на Бог»? Бог няма жена. А Дева Мария казва на Архангел Гавриил, как се стане това, което мъж няма? Възмущението на Божието Слово няма нищо общо с отношението мъж-жена. Свети Константин Кирил, философ, е смъмрил сарацините, които казват, щом Бог има син, дайте му и жена. Той ги предупреждава, че тези думи са богохулство. Извинявай, не получавам. Галина, Галина, мъжът на Мария е Святия Дух. Святия Дух Бог ли е? Бог е. Бог ли е Святия Дух? Еми Бог е. Зачеването не е чрез грях, защото цар Давид казва, грях ме роди майка ми. И зачеването е грях. Но това зачеване от Святия Дух е съвсем друго. И мъжът на Мария е Святия Дух, а този мъж, дето и се води Йосиф, праведния Йосиф, той не е и мъж. Той е обручник, той не е мъж, той е възрастен, той е старец. Обаче във филмите така са го нагласили, че той е младеж, нали? И затова аз съм до некъде съгласен с Православната църква, че тия филми ги отвърля и не ги приема. Те са го направили като младеж, нали? А той е старец, грох на старец. И я вземал, за да не я убия с камъни. Така че мюсулманите, не само сарацените, те и днеска мюсулманите казват, Исус, Бог няма син, Исус не е син на Бога, защото Бог няма жена. И днеска днешните, нашите българските мюсулмани също го говорят. Бог няма жена. Тук не става за такава жена, а става за духовен мъж, за духовен. И как смеят тия еретици да говорят това за майката на Исус. Защото си нямат представа какво бръщолева. Тя е една от нас. Сигурни ли сте, че е една от нас? Не. Светата четири са. Светата четирица. Не света троица, а света четирица. А светата папеса Луиза българска дарявам 2 по 5 лева. Коя тази папеса? Та, която изсвърчали. Ерес! Ерес, но това не е книгата Ерес, а това дето го е написал отпред. Съжалявам. И целени, и чизбера. Ето ви една Ерес. Виждате ли как се разкрива? Коя беше та Мария от Украина? Монахинят. И свещеник Петър, православни, идват и казват, не света троица, а света четворца. Защото има отец, син, Светия Дух и света майка. Коя света майка? Коя света майка? Мария тази, и какво се оказа, че са, и какво представляват? Добре, че отидаха от... Браво на тия журналисти. Отидаха в Украина и ги снимаха. Блудници и прелюбодеи. Завършваме службата, излизат през един ход, събличат се голи, всички голи в басейна и почват там да се дават и да се мият. Проповядват света четворица. Отец, син и... Свети Отец, Свети Син и Света Майка и Свети Святи Дух.
Благодариме на Бога, че идва за да си покажат другата. Разбирате? Какво е това? Кой ги финансира тия еретици? Каква им е задачата? Каква им е задачата да вкарат под проклятие християните? Няма да стане. Няма да стане еретици. Защо? Защото всемогъщият цар на царете и Господ на господарите е казал: портите адови няма да надделят на църквата. Каквито ереси да измислите, каквито хули да говорите, няма. Няма да надделят на църквата. Това е истината. Добре, ти се молиме. Пак ви питам, ако има някой да пита нещо, имате думата. Ето, за такива неща, за такава четворица, как да се кръстяваме, може ли да проповядвам? В това го казах, това е пример в долу, на Сточна гара, и пак го казвам. Това видех, това казвам. Когато почина сестра Костадинка Панова, тя беше диакониса в църквата Доктор Лонг. Тя проповядваше на женските събрания. На моста на площад на авиацията, на Цареградското шосе отгоре на моста, бяха събрани пастир Зарев и други пастири, братя и сестри. И изведнъж дрехите на сестра Костадинка блеснаха. Блеснаха, побеляха и тя тръгна нагоре, полетя нагоре. Аз се намирах някак си във въздуха над моста отгоре и наблюдавах цялата сцена. Тя полетя нагоре, зад един облак излезнаха две монахини, католически монахини с черни раса и с бели тук. Нали, те така се носят, с бели ризи са. И я поеха така и я скриха зад облаците. Тогава пастир Зарев каза: братя, ние няма да можем да отидем там, където отиде сестра Костадинка Панова. Ние няма да може да отидем. Явно тази жена отиде в небето облечена в бели дрехи. Но аз забелязах нещо, че когато блеснаха дрехите и побеляха, и изведнъж някой сложи на устата на сестра Костадинка една лепенка. Една лепенка. Каква е тая лепенка? Не е изпълнила заповедта на Святия Дух. Ако някой има дух или е пророк, ще разбере, че това, което ви пише, е заповед от Господ. Забранявам на жена да получава в църква. Жените в църквите ви да мълчат. А тя получаваше в църква. И затова ще бъде и ощетена там небето. И затова предупреждавам всички жени, които проповядват, всички пастирки, бъдете сигурни, че в небето може да сте с бели дрехи, но ще имате лепенки на устата. Защото не изпълнявате Божието Слово. И сега, една сестра, която аз много уважавам, нали, сестра Роси, ми казва, не тая, друга: преводачите са сбъркали. Апостол Павел е казал, че жените, църквите трябва да пазят тишина. Може да пропадат, но да пазят тишина. Бинка Йолова в едно интервю с брат Енчо Тодоров казва: апостол Петър Павел е допуснал голяма грешка, като е забранил на жените да получават. Бре, апостол Павел прави грешки. Бинка Йолова не прави. А апостол Павел казва: ако некой е пророк или има Божия дух, ще разбере, че това е заповед от Господ. И тая заповед пастирките
и я нарушават и ще имат лепинки на устата в небето. Чист съм от кръвта им. Нека чуят, нека скачат да правят какво си искат. Добре. Нема ли въпроси? Оплашихте се и нямате въпроси. Кажи. Аз искам да благодаря на Бога, че имам подобрение в какво си се изказвате. Слава на Бога! И по-добре се движа сега. По-спокойно се движа. И друго нещо да кажа. През нощта на Николай му се е дала песента 600. Сега ще изпеем. Да. Друг. Няма. Ами добре, айде да кажи, Панчо. Аз един страничен въпрос, така ми напусна. Така тия дни... Те вълнува. ...осъждавам. За които ще бъдат един ден при Бога, възможно ли ще за тях отново да бъдат, не отново, ами по принцип изобщо да бъдат, ще има ли възможност да бъдат изкушавани от нещо? Небето? Да. Няма. Няма дявол. Не е въпроса някой от дяволът, някаква външна намеса да ги изкушава, но у самите тях как ще стане така, че да не се изкушават самите те? От желания за нещо, което... Да станат апостоли или папеци. Всякакви желания може да... Там, в това място, на небето, апостол Павел пише: око не е видял, ухо не е чул, на ум, на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Всеки трябва да има своята петдесятница. Аз съм имал тая петдесятница. И в тая петдесятница чувствах такава радост и такова блаженство, че не мислиш за нищо. Само мислиш да славиш Бога. Само мислиш да... Ще се намираме в такова състояние и в такова блаженство. И когато си в такова блаженство, как ще мислиш ти да завиждаш на Архангел Михаил или на некои апостол или на некои, как да се изкушава? Когато се можеш да срещнеш и Авраам, да срещнеш и Мойсей и да си говориш с тех и да общуваш с всички свети и как да се изкушаваме? Не може, защото изкушението е дошло от дявола. Изкушението е дошло от дявола. Хилядогодишното царство, когато бъде вързан дявола там, няма да има изкушение. И затова лъвовете ще пасат трева. И затова казвам, че някои богослови казват, че хилядогодишното царство било минало. Имаше ли моменти, когато лъвовете пасеха като воловете? Не. Змията ще бъде приятелка на човека. Децата ще галят змиите, ще ги галят, нема да им набреждат като на това момиче. Нали, от този сън нема да се плашат от змиите. Децата се играят с вълците, с вълчетата. И вълчета и агънца ще спат заедно. Ще спат един пред друг. Мисълта ми беше... При положение, че тук, докато сме живи, сега не знам за всички, може би това не важи, но по себе си, ако съда, в ежедневието... От какво ще съблазиш? Сам да има пари. Във всяка минута, бих казал дори във всеки миг, аз продължавам
да съм податлив на греховни желания. Сега греховни, нали, в най-широкия смисъл. Ето да, най-широкия, не смъртни грехове. Допускаме. Няма да има изкушения. Не се бойте. Няма да има. Че ние трябва да човек, за да бъде допуснат в небесно при Бога, трябва още тук на земята, не знам кога ще стане това, защото при мен още не е станало, да стане свят. Бъдете святи, защото... Свят в мислите си, в всичко. Да. Обаче не можем да бъдем в този смисъл святи. Защо? Ами апостол Павел го казва. Той е велик и свят апостол Павел. Казва. Решавам да върша добро, злото ме изправа. И ние всички тлеем по измамителни страсти. Кои са те измами? Нашето тяло тлее и докато нашата душичка не излезне от това грешно тяло, не можем да бъдем святи. Има святи мъже, които са, нали, осветени там. Да. Те ядат само корени, не ги интересува нещо, постоянно виждат видения, свети Серафим Саровски, стои във въздуха, нали, идва там да го види някой и той стои във въздуха, Господ го дига във въздуха. Нали? Може и дявола да вдигне някой във въздух. Но това свято, за което говори Господ, бъдете святи, е да живеем по Божието Слово. Да се пазим от изкушението. Да се пазим от атаките на лукави. Да се пазим от всички атаки. И гняв, и измама, и лъжа, и политика. Защото около нас ние виждаме какво става. Пуснеш телевизора и там... И там какво? Порнография. И като гледаш, тия бесове влизат през очите ти в теб и почва да те мъчат. И християнина, който аз съм 50-тен, аз съм кръстен, аз съм, а гледа телевизор, гледа порнография. Кво има да гледа? Мърсотия. Мърсотия. Не може. Гледаш ти ги... Макар и да говориш езици, макар и да се кръстен, ти се натоварваш и ставаш демонизиран. Мачовете, взимаш страната. Защо взимаш страна? Ето народа казва 22-ма, 22 празни глави, гонат една празна топка. И накрая почва да се бият. Нали сте разправили какво е станало в Словакия? И се избият. За какво? За какво се бият? И ги оправдават. Ама то това е традицията на запалянковците. Каква е тази традиция? С нощи реших да видя колко канали имам. Само така и превърх. 403 канала. На моята там. Каква беше? Кабеларка. 403 канала. 2-3 канала има за риби, за мечки, за другите, друго. Стрелби, бъркоти, секс и други буклуци. И всичко това идва в апартамента ми, ако ги гледам. Затова, моля ви, пуснете си двете християнски телевизии. Пловдивска православна телевизия и българска християнска телевизия на Благовест Белен. Все пак по тия телевизии ще чуете Божие Слово, ще чуете проповеди, ще чуете мъдрости на святи мъже и така нататък. Но там на небето няма да има изкушения, няма да има телевизии, няма да има футболни мачове. И запалянко сите ще кажа, за какво ми е тоя рай, като нема запалянко, нема мачове. Казвам да. Докато почне, значи, това да говориш 400 такова и само една-две. Ами света лъжи в лукавия, такова имам. Света лъжи в лукавия. Това е истина.
А освен това, аз съм без телевизия и ми е добре. Си по-добре. Да. Но има интернет, там също трябва да се внимава. Но предимството на интернет е, извинявам се, брат Петре, е това, че там можеш да го командваш. А тук трябва да го изслушаш сега, да видиш какво ще стане и само си добре. Що ще го слуша? Видиш ли, че лъже, веднага сменяваш канала. Добре. 43 стих, брат Петре. Кажи. Страх взе всяка душа, защото много чудеса лежи ставата, че са апостолите в Ерусалим. Това смятам, нали, те казват, нищо да не задържаме в себе си, смятам, че това е страх от Господа. Този страх, когато те виждат чудесата и личбите, е страх от Бога и това е начало от мъдростта и смятам от тук, пак батете да не бъркам, идва вече и вяра. 43. Страх обзе всяка душа, защото много чудеса. Много чудеса и личби станаха чрез апостолите. Апостолите. Когато стават тия чудеса, наистина може да дойде в някои хора страх, да се стреснат, да се събудат, да видят, че Господ е жив, но страх идва и тогава, когато човек е в грях и когато бъде изобличен и въобще когато е грешник и е съгрешил, когато иде страха. Адаме, къде си? Тук съм, но ме е страх. Защо те е страх? Да не си ял от дървото. Жената, която ми даде, тя ми даде да ям. Откъде дойде страха? От нарушаване на Божите заповеди. Ако сме мир с Бога, няма да има никакъв страх. И затова тия хора там беха ли в грях? Ми беха, те тия хора са викали разпни го. Разпни го. И какво им каза апостол Петър? Когато вие убихте чрез ръце на беззаконите. Защото Пилат ви предложи, Варава е ли Христос? И вие избрахте Варава да ви пусне, а Христос разпни го. И всички, които казаха разпни го, са виновни. И тия 3000, които се покаяха, аз вярвам, че те, голяма част от тях са оцелели в тази юдейската война и са преминали Йордан поред заповедта на Исус, когато виждат, че Йерусалим е заграден, да бегат оттатък планините, оттатък Йордан и са спасили живота си. Другите, които не повярваха и останаха и се съмняваха, са заминали, изтребени. И така страх обзе народа. И първата работа е наистина да се опомниме и да говориме на хората, защото много евангелски християни лъжат хората. Не се притеснявай, отиде при Бога и му га. Не се притеснявай, Бог много те обича. Много те обича, Господ, много те обича. И обичате Господ и той си замини. И къде отива? Къде отива той, който не се е покаял? Като дойде Святия Дух, какво ще прави? Ами ще говори на нови езици и ще върши чудеса и знамени и ще ни говори колко сме велики българите и какво големо съживление ще дойде в България. Това ли си прави Святия Дух? Като дойде Святия Дух в България, ще изобличи българите за грях. Запомнете го това. За грях. За съдба. За съд. Че българите ще бъдем съдени. Всички, без изключение. Ще бъдем съдени. За съд. За грях. За това трябва да се проповядва, за да може грешника да се събуди. И той, който се събуди и каже, грешен съм, съгреших, направих това, Бог го спасява и го изцелява. И го изцелява и го спасява. Другият, който, че какъв грех съм сторил, че какъв грех съм сторил, ем си заминава, без да бъде изцелен, ем ще се събуди където не трябва. Защото Бог си пази авторитета на Словото. Който каже, че не е съгрешил, разпален и въглен и ще натрупа на главата си. Човек, който каже, че не е съгрешил. Кой може да каже, че не е съгрешил? Еди, Исус. Апостолите казват, съгреших. И така идват след чудесата и знаменията, но не всички повярваха. Не всички.
3000 не са малко, но не всички. Ярусалим е бил около 1 000 000 и нещо. 1 000 000 и нещо. Там са загинали 1 100 000. Аз съм повярвал и 3000. Исус каза, ако не се покаяте, като тя ще загинете, като тия, дето падна Силоамската кула. Които се оплашиха и се покаяха, се спасиха. Така. Мисълта ми е, че този страх от Бога води към покаяние. Вяра, към покаяние и вяра. В смисъл такъв, че основното начин на вярата е чрез Слово Божие, чрез проповядването. Но има и стихове, които казват, че има чудеса и знамения, които също предизвикат вяра. Колко устойчива тази вяра и колко е голяма, не знам. Това ми е мисълта, това искам да споведам. Начало на мъдрост е страх от Бога, но не е достатъчно. Господ иска не само да ни е страх от Него, но да го обичаме. Да го обичаме като нас баща. Като нас баща, както обичаме бащите си, сега някои не обичат бащите си, но трябва да ги обичаме. Защото има обещание, аз ви казах този пример с сестра Роси. Нали? Бог много те обича, за да доживееш до 100 години. И тя каза, така е, но и аз го обичах. Аз го обичах. Затова аз го обичах и той го обичаше и ето, изпълни се писанието. А що ме обичала Бог, тя изпълнявала заповедите. Почитала е баща си и майка си. И е доживяла до 100 години. Почитай баща си и майка си да ти е добре. Не искаш да почиташ баща си. Няма да ти е добре. Няма да ти е добре. Така, други. Сега, да изпълниме желанието на Николай. И тогава се моли. Нека да попеме малко. Песен номер 600. Thank you.
за там не? 486. Заблазни, ако тая радост е вътре в нас. Ако Господ е вътре в нас, а Той трябва да бъде. Апостол Павел казва, Христос да се всели в вас. Да се всели в вас Христос. И така да живеем, така да постъпваме, както Той постъпва. Но ние викаме. Трудно е така. Защо е трудно? Защо е трудно да постъпваме така, както Христос постъпва? Защото трябва да угаждаме на човеци. Затова, ако не угаждаме на човеците, ще постъпваме точно както Той постъпва. И ние много добре знаеме Той как постъпваше. Но, какво? Страх ни е. Да не разсърдим някого.
Страх ни, да не обидим някой. Страх ни. Да не ни помислят, че сме фанатици. Страх ни е да не ни помислят, че сме еретици или нещо друго. Постъпай както Христос постъпваше и ето ти, ето ти е святостта, понеже питаш за святостта. Е, верно е, дойде ми се паржола сега, ама и Христос е ял паржоли, бе хора. Ето, обвинява го, че Христос е пил вино. Той е, ето, човек винопиец и лаком. Наричали са го лаком и винопиец. Ама една паржолка, айде да изедеш, ама всеки ден паржола вече става много, нали Панчо? Всеки ден паржола, къде отива? Нали имаш и видение? Ага. Кебапчета, кюфтета, паржоли. Паржоли, кебапчета. Друг е пак по-сладките работи. Много хора много обичат еклери. Има сега едни много хубави еклери, големи, гадни. Обаче един мой братовчет се натрови, закараха го пирогов и като се върна дома при нас живеше и Велко, какво става? Абе, закараха ме на пирогов на вратата и викат, и ти ли яде еклери? Напълнили сме, вика, а еклерите са били с някакви развалени яйца и това от кое? От лакомия. От лакомия, и ти ли яде еклери? Та така. Ела напред ти кажи, да. Бавно говори, че не чу. Трябва ми го проведеш на мора. Моля? Нейната внучка с една много изповедята на Германия и превезе, че са тук тая нора да се помолят на тях. Добре. За кого да се помоля? За Симеон да се помоля, но той ще завърши успешно третата година, но работи, учи и работи. Браво на него. Да, за което е браво, браво, да. Заминаха с двама колеги, и той трима за Германия, в командировка, и аз си моля на Бога, и изкомодираме пътите, пътуваме и тук, стои, работи, така да ме успешат, да бъдем успешни. Амин. Командировката, много хубаво за... Това, че това момче учи и работи, между другото имате предвид, че е кръгло сираче. Симеон е кръгло сирак, а Господ се грижи за сираче. А той сирак работи и учи. И завършил успешно третата година. Така че можем да се молим и за Симеон. Добре, да се изправим. Има ли друг някой? Кажи, за твоя проблем. Обаче искам и да благодаря на Господ за големите изпитания, които ми изпраща. И помоля да ми даде сили да издържа. Да издържиш това голем, да, много сериозно изпитание. Добре, добре. Изповед ще правим, изповед. Ами ще направим всичко, защото при тази изповед се често усеща се помазанието. Нали? Сами сте го усетили, да се изправим. Къде? А, кажи брат. За сестра Елина. За сестра Елина да се молиме. Ние се молихме за една сестра. Таня, както и да е. Господи Исусе, стои в Твоето присъствие. Молиме Ти, бъди милостив към нас. Ето това, което ни четеме, това, което пееме. Тие песни са чудесни и насърчават. И ние знаем, че Ти ни обичаш и няма да ни отхвърлиш, ако не презрем голямата Твоя жертва, а бъдем благодарни на всичко това, което Ти изработи за нас грешниците. Господи, много са нуждите на Твоя народ
и ние сега идваме с тези нужди пред Теб и Те молиме, молиме Те да ги представиш пред престола на благодата като писмени молби. Молиме Те, Господи, да се смириш над сестра Розалия, да се смириш над Кристина, Господи, и да не дадеш мъдро знание и разбиране за освобождаването на Христина от този демон, който я измъчва. Господи, години наред тя идва на църква, ходи по църквите, молиме се, но ние Те молиме за директна пряка намеса върху Христина. Молиме Те да разкриеш какъв е този демон, как му е името и как да постъпим той да бъде свързан и свърлен от нейното тяло. Смили се за Розалия и за Кристина. Молиме Те, Господи, за изцелението на сестра Цветанка от Банка от високото кръвно налягане и нарушаване на равновесието. Може би то е свързано едното с другото. И ние Те молиме Ти да поведеш сестра Цветанка, да я докоснеш, да я цериш, да нормализираш кръвното и Ти да я учиш, Души Святи, към нейното пълно божествено изцерение. Ако това е демон, който притеснява сестрата, притиска сърцето или кръвоносните съдове и предизвиква това високо кръвно, ако това е поради демонично нападение или притеснение, молиме Те да откриеш всичко това и тя да бъде развързана и освободена. Господи, сестра Петка от Добрич има здравословен проблем. Освен това има и жилищна нужда. Не знаеме защо и как. Аз знам, че имат апартамент, но може би това е на дъщеря и имат проблем. Не знаеме, но Ти си мощен и силен да й помогнеш, защото Ти знаеш как тя с цялото си сърце се обърна към Теб. Търси Те, моли се, дори води и нови душички. Благодари ми за довеждането на Богдан при Тебе, който дойде миналата седмица и свидетелства миналата събота, че след като е прочел мирния договор, нещо странно е станало в него и от този момент той е друг човек, той е станал друг, нов човек. Моля Те, лукавия се старае сега да я атакува и ние Те молиме да я защитиш и опазиш. Да продължи да благовества, да продължи да води нови души, Господи, при Тебе. Изцери я съвършенно. Алилуя! Господи, ние Те молиме за брат Мирослав, който е в момента в Германия и там има някакъв проблем с ставата или с коста. Некво образование се е събрала някаква течност и ние Те молиме тази течност, Господи, да изчезне от крака му и той да бъде изцерен. Той Те познава като съвършен изцерител. Благослови брат Мирослав, прости греховете му и изцери тялото. Благодарим Ти за брат Мариан, Господи, от Велико Търново, който е все по-добре и по-добре. И ние вярваме, че скоро той ще проходи и ще дойде да свидетелства. Смили се за майка му, която има някакъв проблем. Майка му Мария е в болницата в момент на изследване. Изцери я и помилвай я. Милост за сестра Мария от Швейцария. Господи, съвършено изцерение на духа, душата и тялото. Молиме Ти също за брат Петко Вълко, Йоанита, Снежинка, Хавина, баща и майка и баба и дядо. Молиме Ти също за брат Данчо, който е в Швейцария, и за Божидар, който е в Швейцария. Молиме Ти за брат Георги в Финландия. Бъди с тях, те са странници в чужди страни. Молиме Ти за всички, Господи, останали наши. Българи, брате и сестри по целия свят,
Пази ги и помагай. Благодарим ти, че по време на бедствията виждаме, че няма загинали, няма пострадали българи. Молиме ти за напред да ги пазиш, слава да бъде на името ти. Алилуя. Благодарим ти, Господи, слава тебе. Да, Господи. Господи Исусе, молиме те за брат Симеон, внука на сестрата, той е завършил трети курс сега, добре работи и учи това момче, той е кръгъл сирак и ние те молим и ти да му бъдеш и баща и майка, да му помагаш, да го пазиш от света, да го пазиш от сатана, да го пазиш, Господи, от лукавите сили и да го укрепиш и утвърдиш във вярата и да го направи стълб в Божия храм. Молиме те да изцериш коляното на сестра Мери и да благословиш синовете й, внуците й и целия и дом и род. Докосни я до коляното и Душе Святи, в името на Исус те молиме и цари я, Господи. Молиме те, Господи, за Кристиан, внучето на тази наша сестра, който е на 8 години и не може да говори. Господи, ти си този, който можеш да отвориш езика му и той да проговори. Ето аз свидетелствам от той амвон пред тебе и пред Божите ангели, че съм свидетел на изцелението на 7 годишния Иво, само който не можеше да говори. И за един миг започна да говори, защото ти отвори устата му, езикът му. И след толкова години ми се обадиха, че Иво е студент в чужбина. Молиме те също и Кристиан да стане студент в чужбина и да се обадят оттам. Господи, молиме те за сестра Здравка от Божурище, тя редовно идваше между нас, явно сега е закъсала със здравето. Ние те молим и да я укрепиш, да я цериш, да я възстановиш, Господи, и да я помогнеш. Молиме те, тя иска да се молиме за здравето и за закрилата на нейния син Жори. Господи, Жори е твое чадо, той е християнин. Той е евангелски християнин, но е закъсал със здравето и ние не знаме причината, ако грехове е сторил, прости му. Ако се е отклонил, върни го в истината и цари го, Господи. Молиме те за здравословно и материално благословение на Тончо и на Николай Колеви. Бог да открие подходяща работа за Николай. Благодариме на Бога, сестра Верка. Молиме те за Тончо и за брат му Николай. Това са бележките. Господи, сега призоваваме Твоето присъствие, Души Святи, и те молиме в името на Господ Исус Христос да миниш между нас. Господи, някога спомням си, когато бехме в малкия салон на Първа евангелска църква, ти минаваше като ангел Господен над главите ни, като вятър. И ние усещаме Твоето помазание и сила. Ти изцеряваше болните и те молиме отново, отново да дойдеш между нас и да минеш над нас с силата си, с присъствието си. И да преминеш от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да изцериш всяка болка и всяка немощ в телата и душите ни. Алилуя! Молиме ти сега, изцерявай души святи в името на Господ Исус Христос и премахвай главоболия. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла. Изцерявай хранопроводи, трахеи, бели дробове.
и цравей панкреас, и стомас, и черва, и цравей черни дрове, жлъчки, и цравей генитали, и цравей бъбреци. Алилуя! И цравей генитали, Господи, и цравей кости и стави, и цравей кожни заболявания, и цравей и унищожавай тумори, туморни образования и ракови образования, стопявай ги, унищожавай ги, връзвай и пропаждай демоничните сили, които атакуват брати и сестри. Молиме те, Господи, за тие, които са атакувани от лукавия, освободи ги, развържи ги, отвори врати за тяхната свобода, пусни ги на свобода. Писано е за Тебе, Исусе, че Ти ще пуснеш затворниците на свобода. Ние виждаме около нас натоварени, обладани хора. Затворил ги е дявола, вързал ги е като оная жена, която беше вързана от немощен дух. Затова те молиме сега всички вързани от немощни духове да бъдат развързани в името на Исус. Духове немощни и нечисти, напуснете телата на братята и сестрите, вън от телата им, вън от домовете им. В името на Исус, нечестиви духове, разпръснете се. Господи, молиме те за сестра Ганка, изцери колената й, изцери тялото й, изцери и благослови Божидар и Димитър. Господи, помилвай ги. Милост за сестра Цветанка, за Антоанет, за Васил, за Иво. Господи, молиме те за Богина и нейния дом. Смили се на тях. Молиме те за брат Йордан. Господи, ето го вързан е между нас и ние те молиме, той е демон, който го е вързан, да бъде разкрит и измъкнат и изфърлен от тялото му. Молиме те, Господи, за това момиченце, което е между нас. Тя усеща, че е ударена, сънувала е сън, че някаква змия е удра. Майката на нейна приятелка твърди, че се занимава с окултизъм и магиосничество. Бронирай това дете, защити това дете и цели ръката му. И цели ръката му, Господи, и го бронирай срещу силите на тъмнината. Моля Ти за това семейство, мило семейство, да го пазиш, да го благословиш с здраве, с сила, с изцеление. Господи, пази ги като от зеницата на окото си. Молиме Те за брат Панчо и неговия дом. Господи, Ти знаеш какво става с дома на брат Кирил. Молиме Те за това, момче, Господи. Мощен и силен си да го развържеш, това демон на хазар. Да напусне сърцето му, да напусне дома му. Милост за Владимир, съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Господи, милост за Гергин, Господи. Милост за Гергин, развържи, освободи, изцери гръбнака му, изцери ставите му, костите му. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за Лора, освободи я от този дявол, който я лъже. Освободи и цария. Милост, Господи, за Николай. Промисли за бъдещето му. Бронирай, Господи, Юлиан, Юли. Бронирай го срещу силите на тъмнината. Ето дявола се старае чрез така наречени святи братя да го върне назад, да го накара да прави неща, които не са библейски. Моля Те да го бронираш и да му дадеш сила, твърдост, да устоява на атаките на еретиците и на ония, които изопачават писанията. Благослови също така брат Христо и неговия дом, неговите деца, сестра Галина и нейните деца и зетове и внуци. Благослови сестра Иванка и нейните дъщери и зетове. Господи, благослови всички Твои люди. Молиме Те и за нашия брат Павел. Ти знай, че той е в отеснение. Молиме Те за неговата приятелка, която е паднала и се е потрошила, и цария, Господи. И цария, милост за Маргарита и нейния дом. Господи, милост за целият Твой дом.
Молиме те за брат Пепи там, на болничното легло. Господи, някога ти ми каза, че има изцерение. Има лекарство против мултиплената склероза. И то се намира в акацията, в семената на акацията, но трябва да се внимава. Някой трябва да се заеме с тая работа, защото тия семена са отровни. Ние те молиме, Господи, не от семената на акацията, но от силата на Святия Дух Петър да бъде изправен на нозете, защото си мощен и силен, без такива билки и семена да изцеряваш и да върши чудеса и знамения. Ето ние четеме, че в Йерусалим ставаха големи чудеса и знамения и хората ги нападна страх. Господи, и мнозина се обърнаха и повярваха. Затова те молиме за Твоята сила и действие на това място, в църквите. Издигни, Господи, мъже и жени, употреби ги като пророци, да изобличат греха в църквите, да събудят църквите, всички църкви в България да бъдат посетени от силата и от изобличението на Святия Божий Дух. И нас самите, Господи, пази ни и помагай ни. Сега желаеме, Господи, да си спомним за това, което Ти ме предупреди преди много години, че ще очистиш земята от това извратено и нечестиво поколение. И ние виждаме, че Твоя гняв вече се надига и Ти предупреди, че ония, които сключат мирен договор с Небесното Царство, ще избегнат всичко това, което има да дойде върху Вселената. Амин. И затова тази вечер ние подновяваме този мирен договор с Теб. Алелуя. И идваме да и приемаме Твоите условия на мир с Небесното Царство. Ето светият апостол Павел казва: в Христово име ви моля, помирете се с Бога. Амин. Идваме да се помирим с Тебе, Боже. Алелуя. Идваме да се помирим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Вярвам, че Ти си Божия Син. Вярвам, че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко. Съжалявам за всичко. Което се греших. Което се греших. От дете до днес. От дете до днес. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И от пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, унищожи проклятието в моя живот, унищожи проклятието в моя живот, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото ти като увисна на дървото на кръста, защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклетии върху себе си. Взема моите проклетии върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, магиосничества, магиосничества, прокоби, прокоби, заклинания, заклинания,
заклевания, и други сатанински дела. Разруши ги, Господи! Защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, и молиме Те, разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в България. Разруши делата на дявола в България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им пълчища. И от всичките им пълчища. И от всичките им лъжливи учения. И от всичките им лъжливи учения. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И с онова огромно множество, и с онова огромно множество, което никой не може да пребори, което никой не може да пребори, Твои свети, Твои свети, и затова Те приемам, и затова Те приемам, за мой универсален освободител, за мой универсален освободител, за мой Господ и Спасител. За мой Господ и Спасител. И за мой универсален лекар. За мой универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми от всеки грех. Спаси душата ми от всеки грех. И изцери душата и тялото ми. И изцери душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Че ме освобождаваш. Че ме освобождаваш. Че ме спасяваш. Че ме спасяваш. И че ме изцеряваш. Че ме изцеряваш. Благодаря Ти за здравето. Благодаря Ти за здравето. Амин. Амин. Трехте. Господи, издигам тая дреха. И ние си спомняме, че една женица, която 18 години се е мъчила, като се докосна до Теб, беше изцелена. И сега пък ние Те молим Ти да се докоснеш до тази дреха. И като бъде поставена върху тялото на болния, да избягат болестите, да се разпръснат. Болестни духове, в името на Исус Ви заповядвам, когато тази дреха бъде поставена върху тялото. Напуснете това тяло, напуснете тази душа, напуснете духа й, напуснете дома й, отивайте там, където Бог е определил място. Не се връщайте и не обреждайте друга душа. В името на Исус. Амин. Отче наш. Още има. Отче наш. Отче святи и праведни, желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоят Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на
славата Царство. Славата е Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни ман днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но извърни нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Я благодарим Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и да види Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наше човечество и заради нашето спасение, светът от небесата и се въплъти от Духа сега и Ева Мария и стана човек и Вера Ацман за нас при Понтия Пилата и сада и не е погребан и не възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим на равност от Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, свята, вселенска, и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин! Не знам, коя беше тая жена, която донесе тук и царевече с вяра в Бога, познавате ли? Войната срещу майката на Исус е война срещу Исус. Нека тя да го чуе, ако дойде втори път тук. Какво си въобразявате? Че е като майката на Исус. Майка му е като нас. Ние сме като нея. Като нея сте, ще видите като затворите очи дали сте като нея. Да ви даде Господ видение като на тая Мария от Швейцария. И тогава ще видите дали сте като нея. Заповядай, брат. И започна там с сестра Петка, която се молеше там за нейните нужди. Благодаря, Боже. Някакви пострадали, аз не разбрах, някакви пострадали имало. Но какви са там, от които не знам какво, що е нямало българи убити. В Гърция това е. Ми... Не са пострадали. Не, няма пострадали българи. Добре. Казах, че няма пострадали българи в Гърция, благодариме на Бога. А, да и за това чувам, брат Петре. Има хора, които са се изплашили много. Али, тях е дъщерята на покойния там говорител Димитър Цонев, тото са парчали и тя не разбира това. Ето, нашия народ тъне в невежа. Този човек беше божен водещ в канал Едно ли беше, да, който почина. Дъщеря му, когато е дошла бурата, е започнала да се моли на починалия, на мъртвия си баща. Татко, спаси! Това е разликата между вярващи и невярващи. Има една, той пан ще се занимава с тия катастрофи, една най-големата самолетна катастрофа, където се ударили
два самолета на летището. И този, който свидетелства, казва, че като са се ударили, се отворил от удара, се отворил един отвор там на самолета. И хората, които извикаха Господи, излетяха пред отвора и се спастиха. Оне, които викаха мамо, тате, изгора. Разбирате ли каква е разлика? Мама и тате в такива моменти не помагат. Господи! Е, пастор ще ви каже. Господи! И готово. Тазана, чувам мисъл, която не е моя. Малко сте, затова ви жаля. Какво малко? Малко сте, българите, и затова ви жаля. А, поне сме малко, затова ни жаля. И отдавна да ни изтребят. Е, от Христо, аз вярвам, че има вярващи българи. Може българи. Не знам, брат Петре. Един говори, други да изпитват. Да. За сестра май беше с коляно нещо. Болка в коляно. Да, да, ето е там. За момента, така, за секунда се мерна, има една повече картина, колкото икона Господ Исус Христос с това шамугата. Аз съм добрият пастир. Чувам, аз съм добрият пастир. Не се надявай на човече. Не се надявай на Петър Велев, на Илия Миланов, на някой друг, а се извикай като Панчо Исус, той цега. Той е добрия пастир, той превързва овците, той ги изцерява. Извикайте към него, бе хора. Сестра Здравка. От Божурище. Да, за нея. Първо за нея. Първо за нея беше да вземе щита на вярата. Добре. Пиши, да вземе щита на вярата. Ама не само щита, да се... Шеста глава, писали, да се облече в Божието всеоръжие. Да говори истината, защото има християни, които лъжат и викат, защо Бог не ме е изцерял. И сега, извинявам се, че го казвам, ама един, той е брат, за който се върихме, Божедар, от Швеция, отива сега в евангелска църква и пастира проповядва, че може от време на време да се послъгва. Вие съгласни ли? И той се аргументира човека и казва, че ето раб излъгва там, че нали, може ли да лъжа? Може ми, вика, да излъжеме, ако с лъжата ще направим добро. И как ще направите доброто? Можем да не кажем истината, да премълчим, да не предадем човека. Но ако лъжем, кой е бащата на лъжата? Дявола е, разбира се. Как може да вола се говори, че може да се лъже? Имало бели лъжи. Нема бели, нема черни, нема червени лъжи. Лъжите са си лъжи. Това е истина. Никоя лъжа не е произлезнала от истината. Това го казва апостол Йоан. Никоя лъжа не е произлезнала от истината. Казвам това, защото слушах по радиото за децата, предавам. Деца, лъжата и истината са две сестри. Понякога лъжата се прави на истина, а понекога истината се преправя на лъжа. Никога истината не се е приправила на лъжа. Това е лъжа по Националното радио на България и се заквасват децата на България. Какви са тия учители? Нечестивци! Нечестивци по Националното радио! Лъжата се прави на истина. Къде го има това нещо? Никоя лъжа не е дошла от истина. Така че и той е пастир да се покае, защото не знам кому служи. Може ли малко да поизложим, за да направим добро? Давай натам. И когато призова Светия Дух да дойде върху нас, да почне да ни изцерява,
непрекъснато така благорадо и да си топли търпи. А през времето на молитвите за изцерение, има ли някой да е усетил помазание, сила и изцерение? Аз през цялото време чувствах помазанието на Святия Дух. Върху мене, върху краката ви, върху гърба ви, върху минаваше сил. През цялото време, когато казах, изцерява и главоболие, силата върху главата ми, изцерява и кости и стави върху краката ми. През цялото време. Как някой от вас, само той ли усетил помазание? Усещах. Ами, повярвайте го, и Павел, повярвайте го, че това, което се моля, Бог е тук и го върши. И тогава то ще стане и във вашия живот. Ако мислите на друго место, нали, некъде си, за некои си, няма да стане. Няма да стане. Продължавам. И понеже ти обещах, Ава, че не мога да си спомня преди колко години ти се даде едно откровение или сън ли беше, че за България са приготвени 11 наказания, ако народът не се покае. И аз тогава почнах да се направя един примерен списък по примера на 11-те египетски язви и не претендирам за изчерпателност, това е брат Петре, ама може го сега, ако няма време, може да го... Да го прочете, бе, има ли време? Колко чета? Може ли разбрата, трябва да се постави на първо место, ама това вече е да се жалам. Така, за сестра Здравка и бра, и Жори, още преди да започнем да се молим, имах едно видение. Разпрегната каруца. Не знам какво ще рече. Ами има някакви разправи, тя с Жоре или с нахата, или с нахата с свекървата, нещо има там. Захвалението. Значи виждам диригент, който дирижира хор. Голям хор. За Розалия и Христина. За изцеление. Значи виждам шарен гълъб да лети. Сив, от тия сивите гълъби с шарки. Дай Боже да настане мир в този дом. Амен. Страшно. Каза сестра Цветанка от Банкя с кръвно. Виждам оръдие, старинно оръдие, стои така. Ти казваш, че като гръмне оръдие ще има вест, ама то не има гърми вест. Това оръдие. Не е гръмнал. Да. За Мирослав, който има проблем с ставата, чувам думата изпитание и изповед по мирния договор. Той каза, че го прави това по мирния договор, редовно така. И е изповядал, дори го е направил пред някакъв брат там от църквата, си е изповядал пред него, както е, нали, е писано, изповядайте един други му греховете, молете се един за друг, за да оздравеете. И вярваме, че това изпитание ще мине. За Мария от Швейцария, да бъде според вярата й. Амин. За Симеон, който е сираче, Псалом 22. И всички останали, които са с молитва. Дете, внуче, което не може да говори. Виждам едно малко момченце, което е хванало в дясната ръка една фуния и фунията му влиза в устата. Сигурно гласа му ще започне да се чува. Така. За изцеление на различни болести. Чува се тихо шумолене на вълни от водоем. Тихо така, сякаш като прилив.
Като прилив? Идва силата на святието като прилив. Зависи от това, който я приема. Нали, трябва да има... Така. Как се казва? Магнита привлича, а трябва да има привличане. Трябва да има такава способност. Магнита привлича раждивите дружки, но не привлича златото. Хората, които идват в църква със самочувствие, че са злато, няма да бъдат привлечени. Хората, които идват, че са грешници, когато ще ги привлечеш, ще ги си. Но тия дето мислят, че нали, аз съм еди кой си, аз имам това, аз имам това. Какво имаш, не знам. Обаче, нямаш отзивчивост. Не се отзовавате на... Аз го усещам. Помазанието е тук, в църква. И малко и брат Христо го усеща. И никой друг не го усеща. Защо така? Защото вие не го приемате. Той е тук, вие само Душа и Святи. Кой беше казал, абе, минали ли е повели? А вика, опитах и верно. Нещо загубих, казах, Душа и Святи, помогли ми да го намери и веднага ме насочи и го намери. Веднага, а така става и с мен. Търса нещо и отивам право при него. Кой ме кара там? Използвайте го. Като приятел, като приемете го Святия Дух. Не само като влияние, не само като говорене на език. Говоренето на език е, говориш, Духът ти говори тайни на Бога. Таваганка, която има проблем с колената. Виждам, играеш волейболист. Волейболистите особено много се използват. Краката, така че движение трябва. За Йордан, за изцерение. Значи виждам една бутилка вино с отворена тапа. Обаче сякаш тая бутилка вино се движи във въздуха, но не изтича вино. Виждам, че има вино в бутилката, но не изтича вино. Има старо учение, което трябва да го изхвърли от себе си. Старо учение. Социализъм, комунизъм, дарвинизъм. Ако Йордан вярва, че сме произлезли от маймуните, няма как да стане и церелите. Аз мисля, че не вярвам, ама ако вярва, казва и нещо друго. Така, за Кирил Хазарт виждам една въртяща се рулетка. Може би той непрекъснато мисли за федерата. Не, то това е съблазанта, а рулетката. Така, за Лора, за изцерение, виждам един тромпетист, който свири. Почвай да свириш. Майка ти те учила, ти си учила музикално училище, а не свириш и не пееш. Да се учиш тук да свириш. Ето ти служение ми, да. Така, за Юли, за подкрепа, Псалом 22, номер 1, 26, 27, 146, 12, 91. Абе, целият псалтир взиме от първия. Браво, за подкрепа. Благодаря на Бога за това, което прави с мене, че ме пази, че ме защитава, че ме подкрепя, че семейството ми е добре. Да бъде волята му, ще изпълняваме. Благодаря му. За България са приготвени 11 наказания. Тук ги е писал брат Христо. Наводнения, сплатища, градушки, цунами, метеорити, пожари, горещини, мразовити и катастрофи, война по пътищата, разврат духовен и
Плъцки. От улицата до управлението в частност с възпитание на деца и младо поколение. Тук сигурно иска да каже гей парадите. За тех ли става? За гей парадите. Първо е за допълнен разряд тия белзебули бърбери, ако ги виждаш ли. Това е поклонение на чужди богове, на идоли. Разврат. Духовния, това води към... Убийства и самоубийства. Тероризъм, земетресения. Ами, не знам тия 17 наказания. Не знам, брат Христо, те не са така според мене. Това е примерите си? Това са примери. Наказания, които те са постоянни наказанията по пътищата, постоянни са самоубийствата, постоянни са убийствата, но това не са наказания от Бога. Това са си грех, поради греховете ни. Ние не искаме да се покаяме, не искаме да се отречем от наследствена обремененост и естествено така се получава. Това се изпълнява Божието Слово. Всяка капчица кръв вика за отмъщение. И оня, който е проявял кръв, неговата кръв или кръвта му до четвърто поколение трябва да плати тази кръв. Има едно нещо, което Бог дава шанс да сключи мир с небето, да сключи мирен договор. Обаче хората не искат да сключат мирен договор. Който сключи, печели. Остава жив. Който се подиграва и се смее, не се получава. Ето, ние сме свидетели на такива хора, имаше две сестри, се подиграха с мирния договор. Хвърлиха мирния договор, подиграха се, разболяха се от рак. 50 и църкви се молиха за тях в България, в Швеция, в Америка и те си отидаха. Няма и церене. Подигравка с Божието Слово. Така че аз мисля, че са някакви други 11 наказания, дано да са минали вече. Дано да са минали и да нема вече наказания. Обаче, днеска съобщиха, че има увеличение, въпреки дъждовете, забравихте да беше точно увеличение на добивите на пшеница. И казаха, че нашите нужди са напълно задоволени и голяма част ще бъде за износ. Това е. Но се оплакват, че не могат да влезат комбайните да ги оженат. Не, оженали са ги вече. Ако има правда, сега хляба трябва да поевтине. Ще чакам. Кажи, старце. Когато благодарих на Бога, че имам подобрение, ме заболя лява леве крак. Слава на Бога. Заболяме. Заболяте сега. Да. След като благодарих, че имам подобрение. И аз много строго му казах да напусне... Получаваш подобрение и като кажеш, имам проблеми и болки ти се вършат. Не. Не така. Седнах на стола и ме заболя левия крак, сериозно. И аз му казах много строго, болесни души, напусни кръка ми веднага. Благодаря на Бога, че... Че напусна. Еми, его, той идва и иска да го приемеш. Да, и когато се молихме за отричане, когато се отричахме, постоянно виждах къст синьо небе. Небето. Да. Отричайте се, отваря ви се врата в небето. Отричайте се ви, то е толкова лесно. Отричам се от греховете на баща ми, на майка ми и така нататък. Отричам се. Ами да се изправим и да завършим. Ако няма друг някой. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквите ни, с народа български, от сега и до века. Амин. До нови срещи.